единственото нещо, което може да се направи, първото нещо да се опитаме на ледния поглед да се задържим над водата. Ако попаднем в подводно течение, значи то не трябва да се плува срещу брега с, към посока на течението, защото е с голяма скорост. Просто трябва да се плува по диагонал настрани и човек да вика и да маха за помощ. Затова моят съвет е при бурно море добре да се влиза с спасителна жилетка и с спасителна риза, защото ако стане инцидент, поне и го поеме морето, човека ще, главата му ще бъде над водата и на самата спасителна жилетка има свир, както моята тук в момента, и може да се подаде звуков сигнал.